Споделите лекторите. ли общото впечатление? Какво ви е? Хареса ли ви семинара? Хареса ми. Аз съм интуитивна личност и ходя на много семинари. Светлио, знаеш, че съм добре постоянното присъствие. Благодарна съм. Имам повече спокойствие в сърцето си и желая щастие на всички. Нещо едно конкретно да ви остане в паметта от този семинар. Нещо ново научите за себе си. Още е рано. Необходимо е да го осмисля. Добре, а общото впечатление какво е? Ако може така кратко, с една дума да предадете това, което чувствате. Че светостта не е необходимо да бъде нещо извънземно. Много благодаря. И аз ви благодаря.